Мир просвещает, тако слава Тебе. Ето го и мъжът уловил дървения кръст с разпъкването на първите слънчеви лъчи в Шипка. Сега кръстът ще бъде предаден и на най-малкото момче, което е в самата река. Очаква се отново да бъде завъртяно хорото и така първия кръст в България. Бая и пияни.